ли да пробваш? Да. Заповядай. Браво. Добре. В случай, че ако искаш да сгънеш следващото ниво, което е 65 кг, може да получиш 5 лева. Искаш да пробваш следващото ниво или ще се откажеш на сегашното ниво? Дайте да пробвам, какво ще да не пробвам, пък аз какво няма да пробвам ли, какво искаш да не пробвам, ти такъв... Не. Това е спирите, да. Добре, единиците ли? О, аз сега няма Не да мисля, мога ли че... какво? Може и да не можеш, като цяло, но ако не успееш, губиш 2 лева. Има го Което направи. е доста сериозна загуба, Да. финансово. Успя май? Да. Успях. Браво, бе. Браво, Евола. Чамп. Ти ще да просто следващото, което е 85 кг, защото си е Колко пара? 10 лева. За следващото, ама разликата... Бая е голяма разлика. Да, в Добре, тези дайте сте... 5, аз ще ходя, не съм казанар. Добре, кеш аут. Кетч Цял. днес.